Come on.
Come on, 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 come on
Oh,
Thank you.
Thank you.
Oh,
Аз казвам, че това не са останите, които бата отгоре играха при почивката. Все отгоре са на терена бяха с номер 1 Мартин Петков, 11 Алекс Маринов, 4 Тодор Петров, 5 Атанас Пемперски, 14 Юрай Вени, 10 Юлиан Петков, 9 Георги Нетков, 7 Росен Иванов, 21 Димитър Господинов, 17 Кристиян Костадинов и с номер 19 Стефан Янев. За състава на септември, който вече е на терена бяха номер 1 Георги Милев, 3 Андриан Стойков, 6 Мартин Филипов, 5 Ульян Костов, 2 Божидар Пиралков, 8 Панайот Павков, 18 Свиян Горишков, 13 Мартин Стойчев, 11 Евгений Илиев, 7 Симеон Александров и 15 Илья Токен. Скоро ще разберем дали и двамата старши треньори са предприели не имат паузата. За сега не виждам, че твърдия съдя Милен Мъжарски да показва таблото за извършени смени. Забелязвам, че двата отбора са готови за игра. Да ви припомня и съдийската бригада. Казах вече, че твърди съдя Милен Мъжарски, главен съдя Георги Давидов. Асистират му Георги Дойнов и Илиан Капарашев, съдийска бригада от Кърмелинско Търново и димата арбитри на терена са от Агрума. Давай, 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 давай
Thank you.
Thank you.
Сега чувам един творец, творец ми не мога правил. Thank you.
Извършена е смяна в отбора на Лудогорец, в игра влезе с номер 20 Иван Томов, играта напусна с номер 4 Тодор Петров. Thank you.
Показани са и първите жълти картони в срещата, заслужиха ги с номер 6 на Мартин Филипов от отбора на Сетември и с номер 20 Иван Томов от отбора на Лудогорец. Втора смяна в отбора на Лудогорец, играта напуска с номер 17 Кристиян Костадинов, до края ще наблюдаваме с номер 6 Николай Георгиев. Thank you.
Смяна, втора поред за отбора на Септември с номер 10 в игра влиза Пламен Драганов. Играта напусна номер 3 Андрей Стойков. Thank you.
Мичо. Добре. Ай, бай, бай! Трета смяна и в отбора на Лудогорец с номер 8 ще наблюдаваме до края Узан Ревзи. Ай, ми те, ти за...
минути, добавено време на побоя. Благодарен Септември 1-0. Последна смяна за отбора на Лудогорец в играчка Шведец номер 15 Мартин Кирвиев, играчки на случая с номер 21 Димитър Господинов. Чакай да отидем!
отбора на септември и този новогорец, момчета за двата отбора, наистина е подвесната приятен за зелени футбол. Те заслужават вашите поздравления, но както става в спорта, победителя винаги е един. След това златните медали и купата на Българския футболен съюз ще отидат в ръцете на лудогорци. Отличията ще връчат Седелчо Михайлов, ръководител отдел спортно-технически на Българския футболен съюз и секретаря на Националния съвет на Българския футболен съюз в Велико Търново Игор Бакьов. Момчетата от септември вече получава своите медали. Аплодирайте ги! И сребърни медали за момчетата от септември. Сега очакваме лудогорци да получат своите златни отличия. Последен, разбира се, ще ми е капитан на отбора, за да вдигне и купата на Българския футболен съюз.
И докато Лудогорски получава своите медали, да ви припомня, че вчера в Горна Оряховица се игра финала за Купата на Българския футболен съюз при децата. Там се срещнаха отборите на Лудогорец и Ботев Пловдив. След равенство един на един предобното време се стигна до удари за определяне на крайен победител, при които по-точки бяха момчетата от Ботев и спечелиха трофея. Двама футболисти играли за Етър, получиха своите медали Важо Станчев и Радо Комитов, който сега ще вземе всички медали. Очакваме и връщването на купата за капитана на Лудогорец. Аплодисменти за носителите на трофея.